Здравейте хора, аз съм PlayFreak и имам една новина за вас. С ново име съм и ще се казва Мартол. То скин е много готин, намерих го в Мъца Skin Search. И да знаете, с ново име съм в YouTube и да, с ново име и ще с нов скин. Ето, вижте го. Само махна броните. И да, това ще е третия епизод на моя Fun Survival. И във втория епизод, след като го спрях, поиграх още малко. Ето, вижте, намерих Дини. Направих си ферма, оградих си тук местенцето. Тук имам някои работи, но не са ми много важни. И после, по-скоро аз снимах трети епизод, но нещо се прецака и трябваше да го снимам наново. И да, това е общо взето, което стана. И намерих изоставена мина и много често е. И намерих два дънджена. Не, един дънджен намерих. В два имаше един чест, който имаше това. И ето това. Name tag. Да. Имаше и седло. Перфектно. Ако се намеря и кон, ще си го влюба. Да. Обаче имам някакъв cobblestone, дето не ми трябва. Затова тук. И нещо тук по печките. Той не. Не, добре. И някакъв код тук съм намерил. Тук си остава Аран се пече. Това го оставим. И да тръгнем. Но не знам аз къде ще ходим. Знаете ли какво? Как ми се търсят диаманти, но не искам. Искам да направя други работи. Нали, се развием още, ама все пак искам и диаманти, искам и това, но не мога, просто не мога да си го позволя. Искам нещо друго да направя, но не се сещам какво. Вижте тъпата овца къде е отишла. Да, много е умна. Просто... Да. Знаете. Много умни са овчиците. Що? Много умни са тия с овчици. Тук как ще го направим? И S не знам. Не знам го. А така. Не знам. Опа, така. Сега ще направим още огради. Така. Вземем това, защото наблизко го има това дърво. Тук е това. И така. 20 огражи ми стигнат. Ще направим още. Така. И в момента нямам никаква... Оп, чакайте. Аз съм написал. Зато и не огладня. Тук трябва да направя едно... И пак дърво. Смотано трябва да използвам. Така. Така. Так. И да. Тям да. Не, няма го слагам. Първо ще взема уит и ще от тя привлича тъпите. Опа, ами тука. Те не могат минат, защото са дебели овци. Айде, идвай. Давай. Аре, ма! Идвай, ма! Така. Бати тъпата овца. Ти овце ли си, бе? Овце ли си? Не се за клещина. И тук ще седиш. Знаеш тази работа? Не я знаеш, много ясно. Си тъпа овца, как ще знаеш. Няма ти я дам та. Сега. Тук трябва да привлечем и тази овца. Знаете ли какво? Един път играх в някакъв сървър, не знам и аз точно къде. И намерих си овце и си ги довлякох. Тръгнах да ги довличам и една крава. И там имаше още и бях си ги довлякал. И имах две крави, една крава и една овца. И си довличах още. И по едно време какво лагна сървъра. И овцете и кравите
паднаха долу във водата. Вах му работата. И тогава, знаеш, като се изнервих и реч, квитнах и излезнах от играта. Просто много ме издразни това, че овцете се загубих и кравите. Айде, ма. Айде тука. Тука. Айде. Айде, къци. Айде, идвай, ма. Айде. Айде. Много си важна, а? На тия майки. Оф. Сега... конски, че... Сега ги разведим. И... Там. Бебе! Юху! Ще вземем експит. И така ще ги разведим. Йоп. И трябва да направим едно мостче до там, до там, но нямам материали. Защото там има много... Не, няма правим нищо. Направим едно пристанище ето тук. И с лодката ще ходя до там, защото там има крави, там тия крави ще ги развъда. Но още няма материали. И да. Казах ви, че ще се пише вече Марто. И да. По-скоро ще спи... в YouTube ще се пиша Марто ФТЛ. И знаете ли какво? Знаете ли какво е това мощче? Не знаете. Сега ще ви покажа. Тук какво ли е това? Това е Diamond Мина. Дай да видим. Може и да не знам. Кой ли знае? Например, Марто. Нещото има. Така да знае. Сега ще видите. Това е една от великолепните ми за XP фермички. Сега, значи идвате тук. Опа, слизате надолу. Лягна. Просто. И тук имат тапанари. Ето. И само те са напъна и да им удар. Ама обаче на мен нещо не са бъгнал. И вече не мога да вземе 2 демидж. Да, бата си смотания мечи. Или сигурно няма ремейнинг, защото няма ремейнинг много и... Опа, чакай ти малко, така. Да не си мърда ръката. Аз някаква друга ви показвам. Няма какво друго да правя. Нещо, какво нещо. Какво да правим? Показвах ви XP Grinder, показах ви фермите, за динята, за това другото. Какво покажам друго, бе? Направих си фермичката за овце, който трябваше да направя още втория епизод, но тъпата ферма не беше пръсна. Ще си берем фермата за дини. И да, точно взето това е, ще е малък епизода, но какво направя? Просто някакво друго да правя. Поне някаква храна, нещо, не. Няма смисъл да... Каква храна, тук няма нищо. Пустош. Не знам дори как ще намеря коня, където. Знаете какво? Тук ще направим и чуй. Не. Те няма да е. Ще направим ще си имаме крафтинг тук, ще си направим хлебчето. Едно хлебче. Така. И ще е сдинка. И едно хлебче. И да. Тя си напълна водата. Не знаете ли какво? Докато не съм свършил епизода. Я си напълним и това, бе. За какво съм го направил? Поне го напълним. Така. Динг. Динг. You are Dinka? Dinka.
Чай се направим още един хляб, но ще чакаме другото. Не, няма го чакаме, бе. Имаме на бомбил. Имаме бомбил. Имаме бомбил. Имаме бомбил. Правим още един хлебче. Още един хлебче. Много. Просто перфект. Някъде е бонмиле. Бонмилеч. Бонмиле. Но. Едно. Две. Ето. Ще имам за две легла. Две легла. Оле, аз сетих нещо. Ха-ха! Бах ти кефа, сетих се за нещо. Това много тъпо, аз много ме дразни това. Сега, преди да свърша епизода, не, по-скоро мисля вече го свършвам, и в другия епизод ще ловим риба за храна, защото нямаме. И благодаря, че гледахте този клип. Абонирайте се, лайквайте и чао!